Заплетен, динамичен трилър и съспенс по ръба на браснача. Всичко това ще откриете в книгата Снежна вихрушка. Тук ще се срещнете с Антония Гао, бивш полицай и административен директор на секретна изследователска лаборатория в Шотландия, от която изчезва заек, тестван срещу патоген по-опасен от ебола. А ситуацията се обърква още повече, когато самият вирус се откраднат, за да бъде използван при терористична атака. Но Тони Гало не подозира, че същинските изпитания все още предстоят и това наистина е така. Така, по време на снежната вихрушка парализирала страната преди коледа, ще започне лудо преследване, в което ще бъдат заложени няколко милиона невинни живота. Авторът Кен Фолет е уелски писател на криминални и шпионски трилъри и исторически романи, удостоен с Доктор Хонорис Кауза от няколко университета, чието книги са продадени в над 100 милиона копия. А Снежна вихрушка е поредното доказателство за високата класа на фолет в жанра трилър, което ще ви потопи в един изпълнен с напрежение и множество обрати сюжет.